Здравейте хора, аз съм Телипро. Днес ще направим нов свят на Майнкрафт и ще го започнем. И този свят ще бъде довършен. Ползвам с този тъп скин. И чакайте една секунда да си оправя скина и ще се върна. И хора, върнах се сега да видим дали скина ми се е сложил. Влизаме в Майнкрафта. Влизаме в света. Ей, скина ми се е сложил. Браво! За нещо трябва да направим да съберем малко дърво. Както помните, в предишния клип, който беше на Пак Open, където получих меси, казах, че това ме вдъхновява да продължа да снимам на Пак Open. И затова не очаквайте тази поредица да спре. Чак щом събера всички такива, вече тази поредица може да бъде прекратена. Защото нали вече няма никакъв смисъл да си играе, като имаш всичко. Така. Кирка, лопата. Брадва и лопата. И това ми трябва за сега. Извинете, нямам много батерия. Ко спре. Такъв е живота. Така. Точно е така искам да ми е инвентарито през цялата игра. Добре хора, какъвто е утре джъмп, където го имам. Сигурно някой мод се е бъгнал от принципната игра. Еми хора, така ще играем, нямаме избор. Не може така, това ще се... И заето хора, върнах се. Разбра се, някои модове се е бъгнали. И ако не е включено това за модовете, играта не може да върви. В момента сега модът приложението. За да виждате в момента този тест, пак трябва да игра от него. И така. Тази къщица няма да използвам. Може би само телепорта. И ето това тук за преименуване ще използваме. Това ще го кръста Тухла. Тук ще го направя този цвет сейф. И тогава вече това се казва Тухла. Проблемът е от някъде трябва да изнамеря някаква храна. Вилидж. Значи, тъкмо почнах да играя играта и вече намерих Вилидж. Даваме си едно такова. Но не се вижда къде е, че това е Вилидж, да. Защото не го кръстих, не го направих нищо. Вече не скъпени, чакам да излезе 14.0. Аз гледах клипчета, че за iPhone вече я има. Някъде Blacksmith някой. Да, нали? Умно направен е този Вилидж. Нали? Умно направения Вилидж, дами и господа. Значи имам по скитата лава, но никъде няма Blacksmith, така ли? Това ли се опитвате да ми кажете? Че има лава, имат си горяща къща, но никъде нямат Blacksmith. Обаче поне тук имат картофи. Понякога ще трябва да сме мелтна, но и то пак става за ядене. Все пак. Стоп, половин път, че не трябва да изям един стак, както докато се наям. Здравей, пращу. Не искаш да бъдеш за клан. Ни нищо не даде. Проклетник. Значи ето те. Не. Чакайте хора, в момента сега тук ще си взема картофките. Това тук е Уи. Чакайте ви да по другите ферми.
Какво съм, че това целта ще изгори? Еми хора, тези 9 картова ние продължаваме своята мисия. Един, два хляба, 3 хляба, 4 хляба. Как 2 хляба? Как само това? Аз не знам как ги преброих, даже трията. Мога да взема един трети хляб, обаче така съм добре. Да ние продължаваме нашата горда мисия. Така. Виждате, в момента нямаме никакъв левел. Искам да намеря каква красива планина, дами и господа. Да, искам да видите каква е красива тази планина. Аз да служава един скриншот. Сейф. Това нещо си заслужаваше скриншот. Вече ми започна да се хъби заради тъпите картофи. Кравички. Доста добре, бих казал аз. За първи път започвам толкова добре. Още от самото начало намирам село. След това се намирам тук 3 прасета, тези 4 прасета, от които аз ще натрупам и манджа. След това се заряваме следващия епизод някъде да закопаем нещо. Там да изкопаем някакви неща, някакви глупости. Абе, що си кален, бе? Не мога, това е моя територия. Няма да има кални. Нека да дадем един хляб. Хляба толкова е вкусен. Ога, искам да ви кажа, че в момента, в който излезе 14, но вече има ендър честове. И тогава ще трябва този свят, ще се наложи да го рестартирам. Не, по-скоро няма да се наложи. Дай тогава някъде ще ходя да търся Стронгхолда. До тогава ще гледам да съм събрал всичко. И тогава в момента, в който излезе първи епизод, ще бъде Ender Dragon. Или в първия или втория епизод на 14.0 ще бъде Ender Dragon. Бос. Кил. Това може би Уидъра. Ако го има. Колко кожи имам? 3. Едно кожа, значи не ми достига да направя това панталон. Бутушки. В момента на каква difficulty играем? В момента играем на hard, дами и господа. И още нито едно пая. Да. То в момента е посред бял ден. Так. Знам, този епизод ще ви бъде много скучен. Обаче това в момента е само разузнаването. Какво ще правим? О, е. Кирка. Меч. Лопата. И брадва.
Признавам, че не знам дали ще имам достатъчно пръчки. Така. Така. Разбира се, аз съм готов, винаги имам всичко. Може ли в момента да изкопая за фурна? В някой момент да си изядем нашия хляб. И хора, скоро този клип ще бъде приключен. Искам да намеря някакво равно място или сноубайл. Трябва ми в момента много сноубайл. Какво е това тук? Дърва. И хора, мисля това да бъде всичко за този скучен епизод. Ако ви харесва, че започнах тази поредица на LPM, не забравяйте да дадете лайк на този клип. Аз бях Теди Про. Чао!